Възлюбеният ми, докосни ръката ми. Вдишай това щастие, което ти давам. Затвори очи, докато се успокояваш, слушайки. Приеми сега тази истина, както моята собствена ръка я записва върху сърцето ти. Чуй я. Приеми я. Помни, че твоите проблеми не са вечни. Всичко стига до край. Болката, страданието и онези емоции, които са били забити в душата ти, скоро ще приключат. Отново имаш нужда от чудо. Но трябва да останеш спокоен и да поддържаш вярата си жива, защото аз ще извърша всички чудеса, от които се нуждаеш. Твоите ситуации си отиват. Тази дума изчиства ума ти от всякакво безпокойство. Аз съм твой пастир. Няма да ти липсва нищо. Ще има хляб на трапезата ти и провизия в житниците ти, но също така ще има щастие в дома ти. Вече няма да ставаш, сякаш имаш тежки камъни в краката си. Душата ти повече няма да се влачи, докато вървиш през живота. Аз ще махна превръзките от очите ти, за да можеш да погледнеш и да се възхитиш на бъдещето, което имаш. Ако продължиш така, държейки се за ръката ми, не я пускай, защото аз ще те подкрепям във време на изпитание. И ако се сблъскаш с нови невъзможни проблеми, не се страхувай. Аз съм твой защитник, твой съветник, твой пазител през нощта и твоя светлина през деня, твой баща за цяла вечност, гласът, който те води. Скъпи приятели, ако желаете да ме подкрепите, може да го направите, като се абонирате за канала или направите скромно дарение през Revolut. Станете член на канала или Super Thanks. Оставям линкове в описанието. Много ви благодаря, че сме заедно. Обичам те, но знам, че ти се струва невероятно. Страдал си толкова много и раненото ти сърце се чувства толкова разочаровано, че вече не вярва в любовта. Искаш да повярваш, но гласовете на съмнението разклащат вярата ти и я удрят в стените на ума ти. Но аз ти казвам, не се бори повече. Вдишай това спокойствие. Отвори сърцето си за мен. Нека вляза с моя блестящ меч. Ще разбия на парчета всички тези жестоки съмнения и те ще бъдат хвърлени на дъното на морето. Помисли за това. Ти вече си видял ръката ми в живота си. Направил съм толкова много неща за теб. Но ти забравяш. Проблемите те разсейват. Искаш да знаеш какво ще се случи. Тревогата се увива около спомените ти и ги скрива въгъла на нещастието. Нека ти припомня дълбините на моята заветна любов към теб. Любов, която беше установена преди основаването на света. Любов толкова дълбока, че ме подтикна да изпратя единствения си син да те изкупи от веригите на греха и смъртта. Този завет не се основава на твоето представяне или твоето достоинство. Той се основава на моята неизменна същност, моята вечна вярност, моята непоколебима отдаденост към теб. Когато още беше в утробата на майка си, аз те познавах. Аз те оформих. Отделих те за моите цели. Всеки дъх, който поемаш, е дар от мен. Всеки сърдечен ритъм се поддържа от моята сила. Преброил съм космите на главата ти. Записал съм всеки момент от живота ти в моята книга. Нищо от теб не убягва от моето внимание. Нищо от теб не е незначително за мен. Ти си зеницата на окото ми. Гравиран си върху дланите на ръцете ми. Скрит си в сянката на моите крила. Това е основата на твоята идентичност. Това е основният камък на твоята сигурност. Когато бурите на живота бушуват около теб, когато ветровете на незгодите заплашват да те отнесат от курса, помни тази непоклатима истина. Ти принадлежиш на мен, държан си от мен, обичан си от мен, с вечна любов. Моят завет с теб е запечатан с драгоценната кръв на Исус.
ратифициран със силата на Светия Дух, гарантиран от моята собствена божествена природа. Никаква сила на небето или на земята не може да разбие този завет. Никоя сила във Вселената не може да те отдели от моята любов. Планините могат да се ронят и да паднат в морето. Звездите могат да избледнеят и да изчезнат от небето. Но моята любов към теб никога няма да се провали. Моите обещания към теб никога няма да бъдат нарушени. Моята вярност към теб никога няма да се поколебае. Това е увереността, която можеш да имаш, докато посрещаш всеки нов ден. Това е сигурността, която успокоява сърцето ти сред несигурността. Аз съм твой Бог и ти си мое дете. Аз съм твой баща и ти си мой възлюбен. Аз съм твой пастир и ти си моя овца. Тази връзка е вечна. Тази връзка е нерушима. Този завет е завинаги. Днес аз вдъхвам живот в теб. Събуждам онези красиви емоции, които спяха. Давам сила на тялото ти. Взимам от съндъка на спомените ти онези мечти, които изглеждат стари и прашни. Отново запалвам онзи искра, който имаше в младостта си. Не чакай. Не ми казвай възрастта си. За мен времето наистина не съществува. И виждам в теб такава духовна красота, която не избледнява с годините, нито увехтява с възрастта. Ценя те. Ти вече знаеш това. Грижа се за теб и те защитавам като никой друг. Аз не съм човешко същество. Нямам начало или край. Аз съм същият вчера, днес и завинаги. Обичах те от основаването на света. Търсих те, когато беше паднал. Дадох ти живот и те изведох от бездната. 7 пъти падна и 1000 пъти аз те вдигнах. Сега ми кажи, дали имаш нужда от повече доказателство за моята любов и моята сила. В тези последни дни моят дух се излива върху всяко сърце, което ме вика с отчаяние. Приеми това обещание за живот. Напълни се с надеждата, която съживява. Моята ръка докосва сърцето ти. Аз го изцелявам. Възстановявам онази нежна и свръхестествена чувствителност. Наистина, от днес нататък ще плачеш повече, но не от тъга или отчаяние. Твоите сълзи ще текат като река от радост и ще се търкалят по бузите ти с веселие поради всички тези чудесни емоции, които заливат гърдите ти. Ще плачеш, когато отново си спомниш какво съм направил и видиш всичко, което ще направя за теб, за твоето семейство. Ще плачеш, когато видиш онези малки детайли в живота си, които също са там, защото аз съм го решил. Приятелят, който ти се обажда, вратата, която се отваря за теб, членът на семейството, който се завръща след много години, новите възможности. И толкова пъти те избавях от опасности, а ти дори не осъзнаваше. Изостри и ушите си. Намери няколко минути и в тишина слушай и чувствай. Моят глас ти разкрива нещата, които идват. Ще ти покажа скритите опасности, кривите пътища, скритите грехове, лошите намерения на фалшивите приятели. Ще ти говоря ясно, когато врагът те дебне. Ще те предупредя за измамите и лъжите, които се надигат срещу теб. Но също така ще ти покажа онези красиви моменти, в които работя в живота ти. Ще поставям хора на пътя ти, за да можеш ти сам да ги благославяш. Чакам те най-накрая да видиш стойността, която имаш, и повече да не позволяваш на никого да те унижава или омаловажава. Не забравяй, моят собствен глас ти казва, че твоите проблеми не са вечни. По-голямо е благословението, което идва, отколкото всички страдания, пред които си изправен днес. Обичам те, защитавам те и ще те благославям вечно. Аз ти говоря.
Душата ти го знае. Духът ти го чувства. Тази емоция, която те покрива, ти казва, че това не е съвпадение. Чуваш тези думи днес, защото аз те обичам. И знам много добре от какво се нуждае сърцето ти. Давам ти толкова много сила и сила на взимане на решения, за да можеш да събориш всички проблеми, които те влачеха към депресия. Искам да разбереш това, докато чуваш гласа ми и се храниш с тези букви, които ще ти дадат увереността, вярата и силата, от които ще се нуждаеш в този ден. Днес ще получиш красиви новини. Идват и големи и добри възможности. Предизвикателства за разрешаване, ситуации за посрещане, но трябва да знаеш как да се доверяваш, защото зад конфликтите е най-голямото благословение, което можеш да си представиш. Аз съм любящ баща. Имам планове за добро и просперитет за живота ти, също и за твоето семейство. Имам план и цел. Ето защо днес ти заповядвам да изхвърлиш съмнението и оплакването от ума си и повече да не позволяваш на никого да те принуждава да мислиш по негативен начин. Много хора стават всеки ден и първото нещо, което правят, е да се оплакват от проблемите си и от нещата, които нямат. Но те не оценяват благословенията, които съм им дал, защото тези благословения им изглеждат малки. Но ти ми даваш възможност да обновя начина ти на мислене. Когато се молиш, чувствай много сигурно, че аз ще те слушам. Ще обърна внимание и ще дам отговор на сърцето ти. Обграждам те с милост по толкова велик и прекрасен начин, по-сладка от мед, по-ясна от дневната светлина. Тази божествена любов осветява всеки ъгъл на живота ти, изтрива миналото ти, грешките, които са те измъчвали, очиства ума ти от лоши мисли, премахва от душата ти всяка нечистотия и оставя духа ти нов и блестящ, брилянтен и устойчив като диамант. Разбери сега великолепната работа на моя Свети Дух в твоя живот. Третата личност на Троицата, която обитава в теб, която те води към цялата истина, която те укрепва за служба, която те преобразява в моя образ от слава в слава. Светият Дух не е просто сила или влияние. Той е божествена личност с ум, воля и емоции. Напълно Бог, но различен в своята роля и функция. Той е твой помощник, твой утешител, твой съветник, твой защитник, твой учител, твой водач. Когато не знаеш как да се молиш, Той се застъпва за теб със стенания, неизразими с думи. Когато се сблъскаш с изкушение, Той те укрепва да устоиш и да победиш. Когато четеш Моето Слово, Той осветява разбирането ти и разкрива моята истина на сърцето ти. Когато имаш нужда от мъдрост за решение, Той ти дава разсъдливост и прозрение. Когато се чувстваш слаб и безпомощен, Той те изпълва със свръхестествена сила и смелост. Светият Дух е печатът на твоето спасение, гаранцията за твоето наследство, първоначалната вноска на всичко, което предстои. Неговото присъствие в живота ти е доказателството, че принадлежиш на мен, че си мое дете, че си наследник на всички мои обещания. Той произвежда в теб плода на любовта, радостта, мира, търпението, благостта, добротата, вярността, кротостта и самоконтрола. Тези качества не са нещо, което да произвеждаш чрез собствените си усилия. Те са естественото преливане от Неговия живот в теб. Докато се поддаваш на Неговия контрол, докато вървиш в крак с Неговото водене, докато си сътрудничиш с Неговата преобразяваща работа, Той те прави все повече и повече подобен на Исус. Това е процесът на освещение, пътуването през целия живот,
да бъдеш преобразен по образ на моя Син. Светия Дух също така разпределя духовни дарби за изграждането на моята църква и напредъка на моето царство. Той дава дарове на мъдрост, знание, вяра, изцеление, чудеса, пророчество, разпознаване на духовете, езици и тълкувание. Тези дарове не са за твоя лична слава или себеизтъкване. Те са за служене на другите и прослава на мен. Светият Дух те укрепва да бъдеш мой свидетел, да възвестяваш благата вест за спасението, да демонстрираш моята любов и сила на един наблюдаващ свят. Той те помазва за работата, за която съм те призовал. Било то проповядване, преподаване, служене, даване, ръководене или показване на милост. Каквото и да е твоето призвание, каквато и да е твоята задача, Светият Дух те подготвя и ти дава възможност да я изпълниш. Не оскърбявай Светия Дух с упорит грях. Не угасявайте Светия Дух, като игнорирате Неговите подтици. Не се противете на Светия Дух, като упорито вървите по своя път. Вместо това, бъдете изпълнени със Светия Дух. Бъдете контролирани от Светия Дух. Бъдете водени от Светия Дух. Това е ключът към победния християнски живот. Това е тайната на свръхестествената плодовитост. Това е пътят към преживяването на моето най-добро за живота ти. Не си сам. Никога не съм те оставял. Дори за секунда не съм те изоставял. Сега погледни на онези проблеми такива, каквито са. Само още една стъпка по пътя ти към победата. Всички конфликти и усложнения остават долу. Не ти давам разрешение да се връщаш към миналото. Фокусирай погледа си върху хоризонта. Ето там, напред, са твоите благословения. Не се обръщай назад. Няма нищо за теб вече в земята на самотата. Мнозина ще те последват във времето на просперитет. Ти ще ги водиш. И аз ще отварям врати за теб на мястото и в момента, където ще триумфът. Ще преодолееш всичките си врагове. Те повече няма да те безпокоят. Болезнените емоции ще спрат. Тъгата ще си отиде и онова чувство на самота. Чувствай го. Сърцето ти подскача от щастие. Не си въобразяваш неща. Моята сила вече върши чудеса в живота ти. И това е резултатът от твоята вярна, активна, искрена вяра. Потопена в моята мъдрост, изкована в моето слово. Проста вяра, но толкова мощна, че никой няма да може да я сломи. Така че сега ще продължиш напред във всяка непосилна ситуация. Ще бъдеш смел. Ще плуваш срещу течението. Ще се изкачиш на върха на всяка планина, която трябва да изкачиш. Ще можеш да контролираш емоциите си. Душата ти ще има спокойствие дори в най-трудните ситуации и няма да загубиш духа си или мотивацията си. Аз запалвам този пламък в сърцето ти. Научи сега принципите на духовната война. Защото ние не се борим срещу плът и кръв, а срещу началства, срещу власти, срещу владетелите на тъмнината на този свят, срещу духовните злини по небесните места. Твоят враг, дяволът, обикаля като рикащ лъв, търсейки кого да погълне. Но аз съм ти дал власт да тъпчеш змии и скорпиони и да преодоляваш цялата сила на врага. Оръжията на твоята война не са плътски, но могъщи чрез мен за събаряне на укрепления, за разрушаване на доводи и всяко високомерие, което се издига срещу познаването на мен, за пленяване на всяка мисъл в послушание към Христос. Ти се бориш от позиция на победа, не за победа, защото битката вече е спечелена на кръста. Врагът е победен противник. Той няма законно право над живота ти. Той може да действа само чрез измама и сплашване. Когато ти шепне лъжи,
Изричай гласно моята истина. Когато носи обвинение срещу теб, напомни му, че няма осъждане за тези, които са в Христос Исус. Когато се опитва да те накара да се страхуваш, заяви, че аз не съм ти дал дух на страх, а на сила, любов и здрав ум. Облечи пълното въоръжение, което аз предоставям. Коланът на истината, нагръдникът на правдата, обувките на благовестието на мира, щитът на вярата, шлемът на спасението и мечът на духа, който е моето слово. Стой твърд във вярата си. Противи се на дявола и той ще бяга от теб. Моли се по всяко време в духа с всякакви молитви и молби. Бъди бдителен и винаги продължавай да се молиш за всички светии. Очите на Господа обикалят цялата земя, за да покажат силата си на онези, чието сърца са напълно отдадени на Него. Аз се боря за теб. Аз воювам от Твое име. Аз побеждавам враговете ти в духовната сфера. Ти ще видиш проявлението на моята победа в естествената сфера. Докато стоиш във вяра, докато говориш моето слово, докато ме славиш и възхваляваш, сред битката, оръжията на възхвалата и поклонението са особено мощни. Защото когато ми се покланяш, аз се възцарявам върху твоите хваления и от този престол изпускам моята сила и моята слава да разпръснат враговете ти и да донесат избавление на твоята ситуация. Не се страхувай от битката. Не се отдръпвай назад от страх, защото аз съм с теб и ще те накарам да триумфт. Ти си повече от победител чрез мен, който те обича. Имаш много време да живееш. Ти ме помоли за живот и здраве, и аз ще ти ги дам. Ще удължа дните ти с мъдрост. Ти ще използваш годините си, за да бъдеш благословение за другите. Ще сееш думи на мъдрост в семейството си. Ще им говориш за мен. Ще публикуваш историята си и ще казваш на хората, че има чудо за всеки, който ме попита. Обичам те. И поради тази причина тези думи, които чуваш, са стигнали до теб. И пламъкът, който се запалва и гори в сърцето ти, те осветява. Ти разбираш тази цел, която имам за теб. Всичките ти минали грешки ще ти послужат като опит, за да не се спънеш в същия камък. Съветът ти за тези, които обичаш, е мощен, защото има ценна основа. Моето слово, твоята вяра, моят свети дух в живота ти и онези дни на конфликти, които служат да те научат. Отвори устата си с търпение и обич, така че всички около теб да разберат, че аз съм Бог на любовта, верен и прощаващ баща. Не изоставям децата си. Не забравям нито едно от тях, защото имената им са написани тук, в сърцето ми. Моят завет е подписан с голяма жертва. Вече е ден. Стани. Трябва да живееш. Излез да завладееш страховете си, да предявиш права върху земята си, да получиш благословенията си. Искам да видиш с очите си привързаността, която имам към теб, и как с всеки час тази моя любов към теб расте. Всичко е уредено, когато говориш с мен. Няма да игнорирам молбите ти. И за всяка твоя молитва имам отговор. За твоята болка имам свято лекарство. За твоето отчаяние имам утеха. Сега приемай това откровение за моето божествено провидение за всяка област от живота ти. Защото аз съм Йехова Ире, Господ, който осигурява, и моето снабдяване е безгранично. Моите ресурси са неизчерпаеми. Моята щедрост е безкрайна. Мои са говедата на 1000 хълма. Среброто и златото са мои. Земята и всичко на нея ми принадлежи. Не съм ограничен от икономическите условия. Не съм ограничен от природните обстоятелства. Не ми пречат невъзможните ситуации.
Мога да направя път, където няма път. Мога да дам вода в пустинята. Мога да изсипя манна от небето. Мога да умножа хлябове и риби. Мога да направя така, че твоите бъчви с брашно и стомни с масло никога да не се изпразнят. Моето провидение не е само за твоите физически нужди, въпреки че дълбоко ме интересуват те. Аз осигурявам и за твоите емоционални нужди, за нуждите от взаимоотношения, за твоите духовни нужди. Когато си самотен, аз осигурявам другарство. Когато си объркан, аз осигурявам мъдрост. Когато си слаб, аз осигурявам сила. Когато си уплашен, аз осигурявам смелост. Когато си болен, аз осигурявам изцеление. Когато си потиснат, аз осигурявам освобождение. Каквото и да ти трябва, аз съм твоето снабдяване. Но разбери този важен принцип. Моето провидение често идва в отговор на твоето послушание и твоята вяра. Когато ме почиташ с първите си плодове, когато даваш щедро за моята работа, когато сееш семена в добра почва, ти отваряш прозорците на небето над живота си. Обещавам да смъмря пояждача заради теб, да излея толкова изобилни благословения, че да нямаш достатъчно място да ги побереш. Това е законът на сеене и жънене. Жънеш това, което си посял. Жънеш повече, отколкото си посял. Жънеш по-късно, отколкото си посял. Посейте семената си с вяра. Поливайте ги с молитва. Култивирайте ги с послушание. И навреме ще пожънете реколта от благословение. Моето време е съвършено. Моите пътища са по-висши от твоите пътища. Моите мисли са по-висши от твоите мисли. Това, което на теб ти изглежда като забавяне, всъщност е божествена подготовка. Аз работя зад кулисите, уреждам обстоятелства, движа хората в позиция, премахвам препятствия, подготвям теб за благословението, което съм планирал. Не се уморявай да вършиш добро, защото на определеното време ще пожънеш реколта, ако не се откажеш. Продължавай да сееш, да вярваш, да се доверяваш, да се подчиняваш. Твоят пробив идва. Твоята реколта наближава. Твоят сезон на изобилие е под ръка. Няма значение дали ме виждаш или не ме виждаш. Дали чувстваш присъствието ми или съмненията ти казват, че аз не съм там с теб и че всичко, което ти се е случило, е поради моето отсъствие и защото не те обичам. Дай ми малко повече вяра. Направи тази крачка и положи усилие да оставиш на страна онези напразни мисли и реши да повярваш. Тази дума, която чуваш, е котвата на твоята вяра. Моите обещания не се отнасят от вятъра, нито се забравят с времето. Те се изпълняват и стават реалност за онези, които могат, искат и решат да ми се доверят с цялото си сърце, без резерви. Разбирам много добре, че ти е трудно. Понякога нещата не се случват така, както очакваш. Чуваш божествени думи на любов сутрин, но през деня нещо се обърква и не достигаш до онова благословение, което си чакал. Хората ти обръщат гръб. Губиш нещо, което обичаш. Денят ти свършва и душата ти е уморена, тъжна, разочарована. Понякога в такива дни си мислиш, че не те слушам, но това не е така. Чух те, когато мислите ти крещяха: «Боже мой, къде си?» Видях сълзите ти, които проля в тишина. Не искаш хората да виждат как страдаш и не можеш да покажеш на никого, че чувстваш страх. Но аз ще ти кажа: освободи тези емоции сега. Извикай, плачи. Нека излязат онези сълзи, които бяха затворени. Те ще излязат като бурна река и ще отнесат със себе си всичките ти мъки. Те ще изкочат като фонтани и ще стигнат до мен. Тук аз ги приемам и освещавам.
Твоите сълзи са много ценни и един ден ще ти ги покажа превърнати в диаманти, в бижута, в величествени съкровища, които си натрупал с времето. Има решение за твоето страдание. Има отговор за твоята болка. Има награда за твоята смелост. Имам свято благословение за твоята упоритост и твоето постоянство. Почувствай тези думи и ще си ги спомниш, когато умът ти отново се усъмни. Аз записвам всичко, което чуваш в сърцето ти и ще ги сънуваш толкова красиви, толкова сигурни, толкова реални, че рано сутринта ще се събудиш с огромно желание да се молиш с цялата си душа и да вземеш това решение. Всяка сутрин ще вярваш в обещанията, които чуваш, в думите, които четеш, в моите написани фрази, които те карат да чувстваш, че те обичам с вечна любов и че аз бях, аз съм и аз ще бъда с теб винаги, независимо какво се случва, независимо какво идва, независимо какво чувстваш. Ако светът около теб се срути и земята потръпне, ако негативните новини те обкръжат, ако невярващите хора те атакуват и дори собственото ти семейство ти обърне гръб, това е истината. Аз те обичам много повече от всички тях заедно. И докато се държиш за тези думи, победата ти ще бъде сигурна. Но ако се отпуснеш и позволиш мръсните и зловещи съмнения да влязат в ума ти, ще бъдеш отнесен от вятъра на неверието. Днес дойдох да ти покажа, че не вървиш сам и че аз съм там, за да те слушам и да ти отговарям винаги. Но ще има моменти като тези, в които имам нужда ти да направиш първата крачка. Имам нужда да видя активната ти вяра и душата ти да се научи да не се обезсърчава от негативните неща, които чува, и от лошите съвети, които ти дават онези, които се влачат в собственото си беззаконие. Има бъдеще на благословение. Има награда за всичките ти борби. Имам венец от живот и успех за твоето семейство и за теб. Нека те науча сега на преобразяващата сила на моята благодат. Защото по благодат сте спасени чрез вяра. И това не е от вас самите. Това е моят дар за вас, не от дела, за да не се похвали никой. Благодатта не е просто моето незаслужено благоволение. Тя е моето божествено овластяване да станеш това, за което съм те създал, и да вършиш това, за което съм те призовал. Моята благодат ти е достатъчна, защото моята сила се усъвършенства в немощта. Когато си слаб, тогава си силен, защото моята благодат тече най-мощно чрез отдадени, смирени, зависими съдове. Не можеш да спечелиш моята благодат. Не можеш да заслужиш моята благодат. Не можеш да работиш за моята благодат. Тя се дава свободно, излива се щедро, снабдява се изобилно. Благодатта те учи да казваш «не» на нечестието и светските страсти и да живееш със самообладание, праведност и благочестие в този настоящ век. Благодатта не ти дава позволение да грешиш. По-скоро тя те укрепва да преодолееш греха. Същата благодат, която те спасява, също те освещава, преобразява те, утвърждава те, подготвя те и те поддържа. Ти не си под закон, а под благодат, което означава, че не се опитваш да спечелиш моето приемане чрез религиозно представяне. Ти живееш от мястото на вече приет, вече обичан, вече завършен в Христос. Това е свободата на благодатта. Това е свободата на Евангелието. От това място на благодат ти ми служиш не от задължение или страх, а от любов и благодарност. Твоето послушание проистича от твоята връзка с мен, а не от твоето усилие да установиш връзка с мен.
Това е разликата между религия и връзка, между дела и благодат, между робство и свобода. Ходи в реалността на моята благодат всеки момент от всеки ден. Когато се провалиш, моята благодат те вдига. Когато си изкушен, моята благодат те укрепва. Когато си атакуван, моята благодат те защитава. Когато си уморен, моята благодат те освежава. Когато си объркан, моята благодат те напътства. Когато страдаш, моята благодат те изцелява. Моята благодат винаги е на разположение, винаги достатъчна, винаги е достатъчна. Никога не можеш да изчерпиш моята благодат. Никога не можеш да избягаш от моята благодат. Никога не можеш да паднеш извън обсега на моята благодат. Тя те преследва, обкръжава те, подкрепя те, пази те. Това е твоето наследство като мое дете. Това е твоят дял като мой възлюбен. И какво искам от теб? Дай ми, дете мое, сърцето си. И нека очите ти се фокусират върху моите пътища. Не се отклонявай нито надясно, нито наляво. Не се обръщай назад. Никога не позволявай на нещата, които чуваш от хората, да свият гнездо в ума ти и да те обединят в блатото на мизерията и самотата. Ако днес се чувстваш в капан и мислиш, че не можеш повече, за това съм дошъл и за теб. Имам чудо за твоето голямо обезсърчение. Нося изцеление на теб, който ме чуваш. Дай ми бремето си. Изповядай пред мен греховете си. Кажи ми за недъзите си и повярвай в моите обещания. Наистина ти казвам, че ако решиш да ми повярваш, ако ми дадеш сърцето си, ако се отвърнеш от греховете си и ако дойдеш при мен по този път на вяра и вярност още днес, аз ще сваля тези бремена от раменете ти и най-накрая ще бъдеш свободен. Това обещание ще се изпълни в теб още днес. Винаги е било така и винаги ще бъде. Ти зависиш от мен. Не се страхувай. Ето ме да те прегърна и успокоя посред тези изпитания. Така ти доказвам, че съм с теб. Преди малко ти викаше за моята помощ с отчаяние. И ето ме, идвам. Моето ухо е внимателно. Имам търпение и чакам съвършеното време, когато моят Свети Дух може да говори на сърцето ти. Знам добре какво правиш и къде отиваш. Въпреки че умът и сетивата ти казват, че всичко е загубено и че вървиш в тъмнина, моята любов е толкова голяма, че няма да позволя това. Твоят провал и твоето поражение няма да се случат. Не се сривай заради това, което очите ти виждат. Зад препятствията, които затварят пътя ти, има големи благословения и божествени дарове. Давам ти мъдрост, така че всички затворени пътища да се отворят за теб и да можеш да ги преминеш. От днес нататък няма да позволя на никого да те заплашва, да те засрамва или да те омаловажава. Твоят небесен баща, всемогъщият Създател на Вселената, е с теб. Не се страхувай от хората. Спомни си колко пъти завистниците са се борили срещу теб. Всички лъжи, които изрекоха. Как се бореха да те видят да паднеш, но плановете им се провалиха. Ето те сега. Ти все още се бориш. И в този ден аз изпълвам сърцето ти с подновени желания да живееш. Получаваш ново щастие, което никой няма да ти отнеме. Пазя те в ръцете си. Толкова много ме обича и имаш моята привързаност и моето внимание. Запазил си вярата си. Подчиняваш се на моето слово. Върху семейството ти и върху теб ще излея моето благоволение. Доверяваш ми се с онази пламенност и простота. Бъдещето ти е в моите ръце. И от всички, които те преследват, аз ще те защитя. Никой няма да те засрами. Писано е:
Върху теб светлината на моя Свети Дух ще засияе. И защото си извикал за моята помощ, онези, които без причина те преследват, се отдалечават от моята прошка и копаят собствените си гробове, където лъжливите им устни ще мълчат завинаги. Но ти, като разлиствано дърво, посадено край благословени потоци, ще растеш и ще растеш. Твоето семейство и ти ще дадете голям плод. Други семейства ще те видят и ще последват примера ти през всичките ти поколения. Аз ще излея моята доброта и ще ги обградя с моето присъствие. Търси ме всяка сутрин. Не искам разсейванията на света да те накарат да забравиш откъде идват благословенията ти. Аз и ти сме обединени от моята благодат и моята жертва, от твоята вярност и твоята вяра, от силата на моето възкресение, от чудесното решение да повярваш в мен, въпреки че още не можеш да ме видиш. Но аз ще ти се разкрия по свръхестествен начин, че това толкова красиво присъствие, което чувстваш днес, никога няма да се отдалечи от теб. Имаш на разположение тази сила, която създаде Вселената. Казвал съм ти много пъти и го повтарям. Аз съм с теб. Няма да се откажеш пред никаква ситуация, нито ще се подчиниш на атаките на враговете. Няма да позволиш на другите да омаловажават стойността ти. Няма да толерираш насилие, нито ще позволиш на децата си да бъдат изложени на опасност да бъдат наранявани от никого. Не се доверявай на този, който ти се усмихва и ти казва хубави неща, за да влезе в къщата ти и да разруши семейството ти. Поставил съм ангели около теб, за да спрат ръката на пояждача. Но ти, моля те, направи своята част. Покажи ми вярата си и вземи сериозно думите, които чуваш. Врагът ти ходи като рикащ лъв, чакайки да забравиш моите обещания и да се разсееш, за да може внезапно да скочи върху теб и отново да стъпче вярата ти. Можеш да започнеш, като посвещаваш няколко минути на мен всеки ден. Идвайки при мен с благодарение, признавайки, че всичките ти благословения идват поради моята любов. Също така съм те молил много пъти за сърцето ти. Не ми го отказвай. Дай ми го сега без резерви. Прощавам провалите ти. Заличавам вината ти. Обновявам съвестта ти. Записвам моето слово в душата ти. Укрепвам вярата ти. И ти давам много сила, така че сега твоят начин на живот да се основава на послушание и молитва. Разбери дълбоко кой си в Христос, защото това е основата на всичко останало в твоя християнски живот. Ти си нова твар. Старото премина. Новото дойде. Ти не си този, който беше. Не си определян от миналото си. Не си ограничен от историята си. В Христос имаш чисто нова идентичност, напълно свеж старт, напълно преобразена природа. Ти си избран. Ти си свят. Ти си много обичан. Ти си дете на Бога, наследник на Бога, сънаследник с Христос. Благословен си с всяко духовно благословение в небесните области. Ти си с Христос в небесните места, далеч над всяко началство, власт, сила и господство. Ти си Божията правда в Христос. Ти си приет във възлюбения. Ти си завършен в Него. Ти си разпнат с Христос. Вече не ти живееш, а Христос живее в теб. Животът, който сега живееш в тялото, живееш чрез вяра в Божия Син, който те възлюби и даде себе си за теб. Ти си умрял за греха и си жив за Бога. Грехът вече няма власт над теб. Ти вече не си роб на греха. Ти си роб на правдата. Ти си освободен от закона на греха
и смъртта. Сега си под закона на духа на живота в Христос Исус. Ти си храм на Светия Дух. Тялото ти не е твое. Купен си с цена. Ти си член на тялото Христово. Ти си част от Неговата църква. Ти принадлежиш на Неговото семейство. Ти си гражданин на небето, посланник на Христос, служител на помирението. Ти си светлината на света, солта на земята, писмо от Христос, познато и четено от всички хора. Ти си повече от победител чрез този, който те обича. Нищо не може да те отдели от Божията любов, която е в Христос Исус, Твоя Господ. Никога няма да се скрия от Твоя зов. Нямам причина да те игнорирам. Идваш при мен, защото вярваш в Моето Слово. Оставил си зад гърба си омразата и негодуванието. Научил си колко ценна е прошката. Разбираш много добре какво може да направи твоето отношение на благодарност. Молитвата ти е мощна. Молбите, които ми отправяш с вяра, са красиви за мен. Гледам ги с любов и изпращам отговорите ти с обич. Нека ти разкрия великолепната сила на молитвата, защото молитвата не е просто разговор с мен. Това е сътрудничество с мен в работата на Моето царство. Това е освобождаване на Моята воля на земята. Това е отваряне на врати в духовния свят. Това е придвижване на Моята ръка да действа в Твоя полза. Молитвата на праведния е мощна и ефективна. Тя постига много. Тя променя нещата. Тя променя атмосферата. Тя разбива оковите. Тя отваря слепи очи. Тя изцелява болните. Тя възкресява мъртвите. Тя изгонва демони. Тя премества планини. Когато се молиш с вяра, нищо няма да бъде невъзможно за теб. Когато 2 или 3 се съгласят заедно в молитва, аз съм там посред тях и каквото и да поискат, ще им бъде направено от Моя Отец на небесата. Това е силата на съгласието. Това е силата на единството. Това е силата на съвместната молитва. Но молитвата не е само за молене. Също така е и за слушане. Не е само за отправяне на искания. Това е и общение. Не е само да изнасяш молбите си пред мен. Това е и да получиш Моето сърце за теб. Молитвата е двупосочен разговор, божествен диалог, интимен обмен между баща и неговото дете. Когато се молиш, не просто говори на мен. Слушай за моя глас. Чакай моя отговор. Очаквай да ти говоря на сърцето. Аз говоря чрез Моето Слово, чрез Моя Дух, чрез обстоятелствата, чрез други хора, чрез тихия, слаб глас в Твоя дух. Научи се да разпознаваш Моя глас, да различаваш Моето водене, да следваш Моето напътствие. Моли се непрестанно, което не означава, че винаги си на колене с затворени очи, а че поддържаш постоянно съзнание за Моето присъствие, постоянно отношение на зависимост от мен, непрекъснат разговор с мен през целия си ден. Моли се в духа при всички случаи с всякакви видове молитви и молби. С това се молиш според Моята съвършенна воля. Докосваш сърцето на Отца. Освобождаваш свръхестествена сила в твоята ситуация. Пламенната усърдна молитва на праведния човек постига много. Това не е половинчата молитва, не е случайна молитва, не е религиозен дълг, а страстна, постоянна, изпълнена с вяра молитва, която се хваща за мен и няма да пусне, докато не дойде благословението. Като Яков, който се бори с ангела и каза: «Няма да те пусна, докато не ме благословиш». Като настойчивата вдовица, която продължаваше да идва при неправедния съдия, докато той не удовлетвори молбата й. Като приятелят в полунощ, който продължи да хлопа, докато съседът му не му даде необходимото.
Това е видът молитва, която движи сърцето ми, която освобождава моята сила, която носи пробив. Не се уморявай в молитва. Не се отказвай. Не спирай да вярваш. Твоят отговор е на път. Твоят пробив идва. Твоето чудо е на вратата. Продължавай да се молиш. Продължавай да вярваш. Продължавай да стоиш във вярата. Чувам всяка дума. Виждам всяка сълза. Зная всяка нужда. Нищо не обягва от моето внимание. Нищо не е твърде трудно за мен. Нищо не е невъзможно. Молитвата също те предпазва от атаките на врага. Защото когато се молиш, обличаш духовното въоръжение. Използваш духовни оръжия. Напредваш моето царство и отблъскваш тъмнината. Врагът трепери, когато види най-слабия светия на колене, защото знае, че молещият се човек е опасен човек. Заплаха за неговото царство, сила, с която трябва да се съобразява. Приеми ги с търпение, приеми ги с вяра, очаквай ги много благодарни за онези благословения, които скоро ще държиш в ръцете си. Аз работя в сърцата на тези, които обичаш. Ти им показваш колко важни са те за теб. Нека видят колко сериозен си в своята вярност към мен. Това ще повлияе на живота на хората около теб. Светът ги атакува с идеи, които ги отдалечават от моето присъствие. Но ти си като фар в тъмнината, който осветява за тях пътя обратно у дома. Ето, чакам ги. Защитавам ги всички. Дори онези, които не искат да вярват в мен. Ти ги обичаш и това ми е достатъчно. Аз ще ги благословя и ще ги пазя от зло. И те малко по малко ще разберат, че са живи заради моята любов, а не случайно. Един ден ще оценят това, което си направил за тях. Всички онези безсънни нощи, които си прекарал в молитва. Онези сълзи, пролети, викайки за тяхното спасение. Бури ще дойдат. Земята ще потрепери. Но онези, които ме търсят, получават надежда и вяра в пълна мярка. Други приемат съдба, не своя собствена, на провал и объркване, без да знаят разликата между лошото и доброто. Но ти ще бъдеш укрепен сред бушуващото море. Твоята лодка ще има здрави платна и моят дъх ще те отнесе към твоята съдба. Не се страхувай, когато проблемите дойдат. Не се отчаивай, когато провизиите ти се изчерпят. Срещни тези временни конфликти със смелост. Хвани ръката ми и върви с решителност. Спомни си сериозността, с която приемаш моята истина. И ако наистина ми вярваш, вдигни глава и се хвърли в битката без свян. Изпълвам те със смелост и увереност. Ще те отведа в земята на снабдяването, където благословението изобилства. Не отвръщай погледа си, докато следваш пътя. Фокусирай се върху моето слово. Не обръщай внимание на кухите заплахи. Ето признай ме днес. Кажи го на глас. Вярвам в теб, възлюбени ми Боже. Кажи със собствените си устни, че аз съм твой пастир. Няма да ти липсва нищо. Въпреки че земята трепери, ти си почиваш край спокойни потоци върху зелени пасища. Насищам душата ти с мед от небето. Водя те за ръка по добри пътища. Няма да се страхуваш, защото те обичам и винаги ще бъда до теб. Ти знаеш това и можеш да го наречеш мощна и нерушима вяра, която може да те издигне в най-лошите ти дни. Посред жестоки борби се доверяваш на мен. Враговете ти крещят в объркването си, но аз благославям трапезата ти с мир и провизия. Моите заповеди и моят начин да коригирам стъпката ти дават насърчение. Лицето ти ще блести с помазание от небето. Доброта и милост ще те водят.
Моето слово ще говори на сърцето ти. Ще живееш в моето присъствие през всичките дни на живота си. Виждаш ли, не е толкова трудно да се повярва. Изисква само смирение и простота, признаване, че си човек и не можеш да направиш всичко сам. Твоята сила има граница, но аз ще те направя по-силен. Когато не можеш да продължиш, аз ще те повдигна в ръцете си и ще те нося, докато достигнеш онази цел. Знай това с абсолютна сигурност. Аз съм верен. Не мога да се отрека от себе си. Не мога да лъжа. Не мога да се проваля. Не мога да се променя. Моята вярност достига до небесата. Тя трае през всички поколения. Никога не се колебае. Никога не отслабва. Никога не свършва. Небето и земята ще преминат. Но моето слово никога няма да премине. Това, което съм обещал, ще изпълня. Това, което съм говорил, ще осъществя. Аз не съм човек, за да лъжа, нито син човешки, за да се разкайвам. Нима съм говорил и няма да действам. Нима съм обещал и няма да го изпълня. Моята вярност е твой щит и крепост. Тя те защитава в деня на бедата. Тя те избавя от примката на ловеца. Покривате с моите пера. Подслонявате под моите крила. Няма да се страхуваш от ужаса през нощта, нито от стрелата, която лети през деня, нито от мор, който върви в тъмнината, нито от чума, която опустошава по пладне. 1000 могат да паднат до теб, 10 000 от дясната ти страна, но няма да те застигне, защото си направил мен свое обиталище. Никаква вреда няма да те сполети. Никакво бедствие няма да се приближи до шатъра ти. Ще заповядам на ангелите си за теб, да те пазят по всичките ти пътища. Ще те вдигнат на ръце, за да не се спънеш в камък. Аз съм верен да простя греховете ти и да те очистя от всяка неправда. Аз съм верен да завърша доброто дело, което започнах в теб. Аз съм верен да дам път за измъкване, когато си изкушен, за да можеш да устоиш. Аз съм верен да те укрепя и пазя от лукавия. Аз съм верен да те утвърдя и да те закрилям. Аз съм верен на своя завет. Никога няма да го наруша. Никога няма да наруша обещанията, които съм ти дал. Моята любов никога не се проваля. Тя всичко покрива, на всичко вярва, на всичко се надява, всичко претърпява. Любовта ми е търпелива и блага. Тя не завижда. Тя не се хвали. Тя не се гордее. Тя не безчести другите. Тя не търси своето. Тя не се разпалва лесно. Тя не пази зло. Моята любов не се радва на злото, а се радва на истината. Моята любов е безусловна, непроменлива, безкрайна, неограничена. Можеш да разчиташ на моята вярност. Можеш да зависиш от моята любов. Можеш да се довериш на моите обещания. Никога не съм те разочаровал и никога няма. Когато всички други се провалят пред теб, аз ще бъда там. Когато всички други те изоставят, аз ще остана. Когато всички други се откажат от теб, аз никога няма да те изоставя. Моята вярност е сигурна като изгрева, определена като сезоните, постоянна като приливите и отливите. Можеш да нагласиш часовника си по моята вярност. Можеш да изградиш живота си върху моята вярност. Можеш да заложиш бъдещето си на моята вярност. Когато си притеснен, ще дам мир на ума ти, спокойствие на сърцето ти. Врагове могат да те обградят. Могат да хвърлят стрели на страх върху теб, но никога няма да бъдеш сам. Винаги ще те прегръщам с любов и аз самият
ще бъда твой щит. Ще вдигна меча си и ще те защитя от света. Ще ти дам почивка. Ще можеш да ходиш уверен с усмивка, която отразява мир. Хората гледат как лицето ти грее и ти ще им кажеш: моят всемогъщ Бог, моят небесен баща ме обича, закриля ме и се грижи за мен. Цялата ми увереност е вложена в него. Аз докосвам душата ти и сърцето ти се успокоява. Шепна ти думи на обич, така че днес да се чувстваш укрепен и спокоен. Не е нужно да живееш ден след ден, понасяйки онези бури в ума си. Няма причина да страдаш, когато другите решават. Ако ти казвам, че в духа ти има мир, трябва да повярваш на тези мощни думи, които могат да те излекуват. Искам да чуя, че от устните ти излиза само благодарност, че не забравяш нито един от даровете, благословенията, благата, които ти давам. Аз прощавам греховете ти и не ги помня. Изцелявам недъзите ти. Спасявам те от ямата на отчаянието. Насищам душата ти с милост и любов. Ако ми дадеш сърцето си днес, никога няма да огладнееш за обич, нито да ожаднееш за внимание. Няма да търсиш приятелството на фалшивите приятели. Няма да желаеш одобрението на предателите и неблагодарните. Аз ще бъда твой приятел, спътник, твоят хляб на живота, твой Бог, твой цар, твой пастир, твой осигурител, твой изцелител. Приеми сега това откровение за моята изцелителна сила и моето желание да те направя цял във всяка област от живота ти – дух, душа и тяло. Аз съм Йехова Рафа, Господ, който те изцелява. И изцелението е в самата ми природа. То проистича от моя характер. То е част от това, което съм. Изпратих Словото си и те изцелих, и те избавих от унищожение. Чрез раните на Исус ти беше изцелен. Минало време. То е вече извършено. Това е завършена работа. Изцелението не е нещо, за което трябва да ме молиш. Не е нещо, което трябва да спечелиш или да заслужиш. То е част от провизията на кръста. Включено е в твоя спасителен пакет. Аз поех твоите немощи и понесе твоите болести. Понесох твоите болести, за да не трябва ти да ги носиш. Болестта не е от мен. Тя е от врага. Тя е резултат от грехопадението. Тя е част от проклятието, от което Исус те изкупи. Аз не ти поставям болест, за да те науча на уроци или да изградя характера ти. Използвам всички неща за добро, включително болестта. Но аз не съм авторът ти. Аз съм изцелителят, възстановителят, изкупителят. Когато Исус ходеше по земята, Той обикаляше да прави добро и да изцелява всички, които бяха потискани от дявола. Защото аз бях с Него. Той изцели всяка болест и всяка немощ сред хората. Всички, които се докоснаха до Него, бяха изцелени. Той никога не отпрати никого. Никога не каза, че не е Неговата воля да изцелява. Никога не каза на някого, че болестта му е моят план за него. Той изцели всички. И Исус Христос е същият вчера, днес и завинаги. Това, което правеше тогава, иска да прави и сега. Това, което беше налично тогава, е налично и сега. Същата сила, която възкреси Христос от мъртвите, живее в теб и дава живот на смъртното ти тяло. Тази възкресна сила действа в теб точно сега. Изцелява, възстановява, обновява, регенерира. Понякога изцелението е моментално, понякога е постепенно, понякога идва чрез медицина, понякога чрез молитва, понякога чрез чудо. Но откъдето и да идва, аз съм източникът. Аз съм изцелителят. Аз съм този,
който те прави цял. Не ме ограничавай до един метод. Не ме слагай в кутия. Не ми казвай как трябва да те изцеля. Довери се на моята мъдрост. Довери се на моето време. Довери се на моите пътища. Зная от какво се нуждаеш. Зная кога ти трябва. Зная как да го осъществя. Твоята част е да вярваш, да приемаш, да благодариш, да стоиш във вярата, да не се отказваш, да продължаваш да се доверяваш, дори когато не виждаш незабавни резултати. Изцелението е процес. Отнема време. Изисква търпение. Изисква постоянство. Но ти обещавам, ако не паднеш духом, ще видиш моята доброта. Ще изпиташ моята сила. Ще познаеш моето изцелително докосване. Аз се интересувам и от емоционалното ти изцеление, от психичното ти здраве, от психологическото ти благополучие. Аз превързвам съкрушените по сърце. Изцелявам раните на душата. Възстановявам смазания дух. Давам красота вместо пепел, миро на радост вместо плач, облекло на хвала вместо дух на униние. Утешавам онези, които скърбят. Изцелявам спомените, които те измъчват. Премахвам болката, която те осакатява. Освобождавам те от травмата, която те преследва. Независимо дали раните ти идват от насилие, отхвърляне, предателство, загуба, провал или грях, аз мога да ги изцеля всичките. Нищо не е твърде повредено, за да поправя. Никой не е твърде счупен, за да възстановя. Никоя ситуация не е твърде безнадежна, за да изкупя. Донеси ми болката си. Дай ми скръбта си. Предай ми мъката си. Нека вляза в дълбоките места, скритите места, местата, които си заключил и опитал да забравиш. Искам да те изцеля напълно, задълбочено, завинаги. Това е моята воля за теб. Това е моят план за теб. Това е моето обещание към теб. Отварям духовния ти поглед, за да го разбереш днес. Влез през тази врата към нов, свръхестествен живот и не се връщай повече в къщата на болката. Имам за теб мощни и чудесни чудеса, които не ми искаш. Но аз ще те обградя с благословения заради моята безусловна и вечна любов. Ако си ми дал сърцето си и си се ангажирал да ме следваш с постоянство и вярност, тогава никой от ръката ми няма да може да те отнеме. Но коварният враг чака само момента, в който се разсееш и погледнеш назад. Когато се почувстваш изкушен да търсиш да се върнеш към миналото и да се усъмниш в тези думи. Когато допуснеш в ума си онези капани, онези съмнения, които могат отново да те поробят. Никой не може да докосне теб или семейството ти. Това е нещо толкова важно, което не трябва да забравяш. Врагът те атакува, защото иска да стъпче вярата ти и емоционалната ти стабилност. Злите и завистливи не могат да понесат да видят силен човек като теб. Те знаят, че са свършени и атаките им са слаби и напразни, когато не им показваш страх. И духът ти не се променя, когато преминаваш през изпитания. Спокойствие, стабилност, емоционална зрялост, самоконтрол, свръхестествена сила. Това са даровете, които днес моят Свети Дух ти дава. Не съществува нито малодушие, нито страх. Краката ти не треперят от уплах. Тревогата не те контролира, когато лошите ситуации и конфликтите дойдат внезапно. Запазваш твърдостта си. Не се мърдай от мястото, където си. Не взимай решения, принудени от емоциите ти. Спокоен, безметежен. Запомни тези думи, които ти говоря. Ела и слушай. Дай ми момент
и позволи на моята прегръдка да ти даде обичта и мира, от които се нуждаеш за това време. Моята благодат и моите благословения ти ги давам. Пламенното ми желание е да те видя да триумфт и да просперираш с вечен живот до мен в небесното царство. Това е твоето наследство. Приеми го. Живей живота си на тази земя, както го заслужаваш, с дух и страст, с цел и визия, с нерушими желания да вършиш добро, да бъдеш носител на моето слово до краищата на Вселената, защото аз ще върша чудеса чрез твоите ръце. Ще нося насърчение и утеха на душите, които ме търсят, и духовна храна на нуждаещите се. Върви с увереност, без да позволяваш на зависта на злите да поробва живота ти. Вложи цялата си вяра в мен, за да се чувстваш много спокоен. Помни моите обещания, когато дойдат заплахи, и моят Свети Дух ще те покрие с мир. Моята воля е твоето семейство и ти да бъдете обградени от нерушим щит, и моите войни ангели да ви защитават по всяко време. Моята защита винаги е на лице. Облегни се на мен, така че изкушението да остане с теб. Радвай се в познаването на моята вечна любов. С нея идват благословения и изобилие. Никога няма да бъдеш без моята защита. Няма значение какви препятствия носи животът. Не трябва да се страхуваш. Моите благословения са твои и не могат да ти бъдат отнети. Запазил съм мир за твоето бъдеще, с който нищо и никой никога няма да може да се равнява. Търси ме и внимавай в моя съвет, за да останеш твърд, когато дойде изкушение. Твоят триумф, твоят живот, твоето спокойствие, твоята укрепнала вяра, твоята духовна чувствителност са твоята награда за твоята нерушима вяра и за твоето решение да ме следваш до край. Разбери сега невероятната истина, че аз те преобразявам ден след ден по образ на моя син, от една степен на слава в друга, чрез силата на моя дух. Това преобразяване не е нещо, което да постигнеш чрез човешки усилия или самоусъвършенстване. Това е свръхестествена работа, която аз върша в теб. Докато се поддаваш на мен, докато си сътрудничиш с моята благодат, докато позволяваш на моето слово да обнови ума ти, аз те променям отвътре навън. Заменям старата ти природа с нова природа, старите ти навици с нови навици, старите ти мисли с нови мисли, старите ти желания с нови желания. Това е тайната на Евангелието. Христос във вас, надеждата за слава. Аз не съм просто с теб. Аз съм в теб. Моят живот е твоят живот. Моята правда е твоята правда. Моята победа е твоята победа. Ти си причастник на моята божествена природа. Споделяш моята същност. Ти се преобразяваш в моето подобие. Това не е гордост. Това не е самонадеяност. Това е славната реалност на това, което се случва, когато някой се роди отново, когато е обединен с Христос, когато стане нова твар. Старото премина. Ето, новото дойде. Ти не си този, който беше. Не си определян от историята си. Не си ограничен от произхода си. В Христос имаш чисто нова идентичност, напълно свеж старт, напълно различна природа. Ти си свят. Ти си праведен. Ти си чист. Ти си измит. Ти си простен. Ти си приет. Ти си обичан. Ти си ценен. Ти си съкровен. Това си ти в мен. Това е истинската ти самоличност. Това е истинският ти. Сега ходи в тази истина. Живей от тази реалност. Действай според тази идентичност.
Не позволявай на чувствата ти да диктуват действията ти. Не позволявай на обстоятелствата да определят настроението ти. Не позволявай на мненията на други хора да определят стойността ти. Ти си това, което аз казвам, че си. Имаш това, което аз казвам, че имаш. Можеш да направиш това, което аз казвам, че можеш. Стой на моето слово. Вярвай в моите обещания. Довери се на моя характер. Аз не мога да лъжа. Няма да се променя. Това, което съм говорил, ще се сбъдне. Всяко обещание в моето слово е да и ами в Христос Исус. Нито едно слово от всичките ми добри обещания не се е провалило. Нито едно обещание няма да падне на земята неизпълнено. Каквото съм обещал, ще изпълня. Каквото съм говорил, ще осъществя. Можеш да разчиташ на моето слово. Можеш да изградиш живота си върху моите обещания. Можеш да заложиш бъдещето си на моята вярност. Аз съм Бог, който пази завет. Аз съм Бог, който помни своето слово. Аз съм Бог, който никога не нарушава обещание. Това е моментът за теб да подновиш своя ангажимент днес. Твоята съдба е запечатана и твоята победа е решена в духовния свят. Искам я за теб с голяма жертва, но трябва да я приемеш с вяра, благодарност и смирение. Това е дар от любов, който аз самият искам да ти дам. Просто ми кажи с искреност: Боже мой, приемам го и приемам предизвикателството. Без причина ще се страхувам. Няма да се обърна назад, когато нещата не вървят добре. Не се страхувай. Не се чувствай зле. Не си сам. Аз съм с теб. Защитавам те. Грижа се за теб. Искам да ти помогна и да те напътствам, за да намериш решението на конфликтите си. Аз вдигам точно сега този товар на безпокойството, който краде духа ти. Ти ми даде сърцето си. Аз се грижа за ситуацията ти. Слушам молбите ти. Не пренебрегвам страданието ти. Тези думи те покриват със сигурност, мир, радост, увереност. Сърцето ти чувства тази надежда, която те залива като чаша, която се пълни с вода и прелива от веселие. Споделяй с любимите си хора тази красива емоция. Тези фрази, натоварени с любов. Това е денят животът ти да се промени. Да оставиш зад гърба си всички неща, които крадяха щастието ти. Давам ти знака, който ме помоли. Обграждам те с моето присъствие. Ето ме. Помоли ме с вяра. Давам ти и психическата сигурност, че няма да останеш в тази ситуация, в която се намираш. Имам цел и план за теб. Няма провал в твоето бъдеще. От тук нататък идват успехи и благословения. Но те моля да направиш своята част. Всяка сутрин си мисли за мен, когато станеш. Отдели ми време, преди да направиш нещо друго. Благодари за живота си, за всичките си красиви благословения. В този момент ще почувстваш как небето се отваря за теб и излива върху живота ти дъждове от благословение. Ако ми дадеш сърцето си, реки от жива вода ще потекат от вътрешността ти, които насищат душата ти, хранят те с божествен мед, шепнат в ушите ти тези думи в ходенето ти през целия ден, през нощта, когато спиш, във всеки момент и място. Моят Свети Дух ще те придружава. Не се страхувай от нищо. Искам да разбереш и изживееш тази емоция в моето божествено присъствие. Това усещане толкова красиво, което успокоява душата ти, стабилизира мислите ти, осветява със своята светлина твоето същество, така че тъмнината да си отиде и нова зора да се прероди в теб. Обновление на пълнота, голям импулс да живееш
и да продължиш по пътя си. Вече ти казах, че твоят живот не зависи от това, което хората казват, нито от нещата, които се случват случайно. Ти си в моите ръце. Това е истината. Понякога се чудиш какво ще се случи, какво ще стане със семейството ти. Кога ще бъде денят, в който проблемите ти ще свършат. Но аз ще ти разкрия сега истината. Твоята победа вече е спечелена. Стани и благодари. Твоят триумф е сигурен. Аз вече победих света и неговите страдания. Но твоята част е да вярваш с искреност, с истинска вяра, с нерушим ангажимент да продължаваш напред, независимо какво се случва, независимо какво виждаш. Защото аз не те изпращам да се бориш със собствените си ръце. Ти не вървиш към поражение. Повтарям ти го. Ти вървиш с голяма сигурност към победа. Трябва да бъде така. Всички, които ме търсят с вяра, се укрепват със свръхестествен дух и мотивация. Може би един ден, когато станеш, погледнеш около себе си и си помислиш, че си обграден от препятствия и врагове. Вместо благословения, получаваш само проблеми и конфликти. Ще се почувстваш изкушен да мислиш, че никога няма да има щастие за теб. Но аз записвам в душата ти тази истина сега. Аз вече съм посял в теб желанието и решението да бъдеш щастлив. Не чакай някой да дойде да те разсмее. Всички живеят погълнати от собствения си живот. Не зависи от някой, който също страда, да дойде да ти даде любовта, от която се нуждаеш. Ти вярваш в мен и трябва да признаеш, че аз съм единственият, който може да ти осигури не само храна, къща, работа, просперитет, но също и дух, мир и щастие. Аз съм твой приятел, твой Бог. Винаги съм наясно с какво имаш нужда. Никой друг на този свят няма толкова любов към теб. Научи се да се доверяваш и да зависиш от мен. Така че повече да не живееш вързан за егоистични хора. Така че повече да не трябва да сменяш достоинството си за момент на приятелство. Затвори очи сега и там, където си. Кажи ми всичко, което мислиш. Дай ми всичките си страхове. Ако ми дадеш живота си напълно, няма да има вече причина в сърцето ти за тъга. Няма да съществува за теб обезсърчение или депресия. Но искам от теб по-активна вяра. Моята среща с теб е ежедневна, не седмична. Искам да бъда твой Бог не само в събота или неделя, но и всеки ден, във всеки момент. Аз съм твой баща от началото на времето. Моите врати са отворени за теб 24 часа. Надзиравам те без почивка. Аз не спя. Ето, в моите ръце те пазя. Приеми тази заключителна истина за моето съвършено време в живота ти. Защото аз правя всичко красиво в своето време. Има сезон за всичко, време за всяка цел под небето. Вложих вечността в сърцето ти. Но ти не можеш да проумееш това, което аз върша от началото до края. Моето време не е твоето време. Моите пътища не са твоите пътища. Това, което на теб ти изглежда бавно, за мен е съвършено. Това, което изглежда като забавяне, всъщност е божествена подготовка. Аз работя зад кулисите, уреждам обстоятелства, движа хора в позиция, подготвям теб за благословението, усъвършенствам теб за обещанието. Не презирай деня на малките начала. Не гледай с презрение на процеса. Не изпреварвай моето съвършено време. Чакай мен и аз ще обновя силата ти. Ще се възвисиш с крила като орел. Ще тичаш и няма да се умориш. Ще ходиш и няма да припаднаш. Тези, които чакат мен,
никога няма да бъдат посрамени. Те ще наследят земята, ще пребъдат в моето присъствие завинаги. Аз те уча да почиваш в моето суверенство, да се доверяваш на моята доброта, да вярваш в моята вярност, дори когато не виждаш пътя напред, дори когато пътят е неясен, дори когато обстоятелствата изглеждат невъзможни. Това е ходенето с вяра. Това е животът на доверие. Това е пътуването на зависимост от мен. И на това място на преданост, в тази поза на отдаване, в това отношение на подчинение, ще намериш моя мир, който превъзхожда всяко разбиране. Моята радост, която е твоята сила. Моята любов, която никога не се проваля. Аз съм с теб винаги, дори до края на времето. Никога няма да те оставя. Никога няма да те изоставя. Никога няма да те изоставя. Моето присъствие върви с теб. Моята сила действа чрез теб. Моите обещания те подкрепят. Ти си мой и аз съм твой. Обединени сме завинаги в нерушима връзка на заветна любов. Това е твоето наследство. Това е твоето наследство. Това е твоят дял за цяла вечност. Чакането не е пасивно. То е активно доверие. То е да вярваш, когато не виждаш. Да се надяваш, когато обстоятелствата изглеждат безнадежни. Да устояваш, когато всичко в теб иска да се откаже. Това е вярата, която ми угодна. Това е доверието, което движи сърцето ми. Това е търпението, което наследява обещанията. Не се уморявай да вършиш добро, защото навреме ще пожънеш, ако не паднеш духом. Видението е за определено време. Въпреки че се бави, чакай го. То непременно ще се сбъдне. Няма да се забави. Моето обещание към теб е сигурно. Моето слово към теб е твърдо. Моето време е съвършено. Довери ми се. Облегни се на мен. Разчитай на мен. Зная какво правя. Виждам края от началото. Карам всички неща да работят заедно за твое добро. Когато разбереш, че моето желание да те благословя е истинско, най-накрая ще започнеш да виждаш мощните чудеса, които ще ти дам. Амин. Ако желаеш другите да получат благословението, което е дошло в ръцете ти, можеш да споделиш този текст с онези хора, които обичаш толкова много и които знаеш, че имат нужда от мен. Присъедини се към моята армия на добрата новина и нека продължим да благославяме животи.